Дъждовното и мрачно време не попречи за поредна година в Приморско да бъде пресъздаден ритуал с традиционните кукерски и маскарадни игри. Идеята да бъдат прогонени злите сили и да напомнят за идващата пролет и новия живот на природата. Първата спирка на кукерите тази година стана сградата на общината. Въпреки почивния ден, там ги очакваха и бяха посрещнати с усмивка лично от кмета на града. Там групата изпълни една от задължителните в случая сцени с спасяването на болен от страна на доктора, а музиката и игрите наоколо продължиха. Обект на другия традиционен ритуал пък стана самия кмет на общината, който се съгласи да бъде избръснат от браснаря в групата. Момчетата от самодейната група бяха категорични, че правят това всяка година с идеята традициите да бъдат съхранени. Това е българска традиция и ние се опитваме по някакъв начин да не се изгуби това нещо в Приморско. Вярвате ли, че кукерите гонят злите сили? Да, напълно вярваме. За това всяка година ще прави този празник. И се стараеме да не го загубиме. Българската традиция винаги трябва да е така, да може да сме весели и да вярваме към тия духове, да изчезнат нацяло. На изпращане домакини и гости се хванаха на общо хоро в центъра на града. Оттам кукерската група започна и своята обиколка на всички домове, които смята да посети до края на деня.